civilmedia.mk. Slobodno, nezavisno, otvoreno. Лошо го направите. Това е много лошо. А ние нищо не сме направили против закона, нищо не имаме. Да. Нищо. Добре. Кой е по-главен от вас, така може да се разговаря? Да те нищо, давайте влече тук. Да, има и видео, телефончето, гледа дека е скрошено телефончето. Да, те майка ми снима видеото, цяло време. Тя изгаса. Ние застанахме тук се обозим, малко ще е музика. Музика на телефон, брат. На телефона слушава детската музика. Роден ден и они, гледай. Гледай шо. Те, он и вие звайте да влезете. Нема връзка. Не е он пръв за секирата. Ние го боим да паднат за карта да го разкинете. За нищо, гледай. Другаче се смели. Дай го телефона. Има майка ми видео. Майка ми има видео. Това секира. Няма връзка с секира. Нека да сниме. Снимам. Абе, никой не е взема, не се взема, абе, не се гледа телефона. Ама ние цяло време снимаме, вие ще всяка да правете. Вие може да ги убиете на лице место, ама я го имам тока. Защо правите такива работи? Не снимам, снимам. Овак е го пратам утре, я от Скопия, директно на главните. Върнете ми го спора. Снимай за нищо тук. Се да снимаш. Никой нищо не е взимал. Абе, тук е се Оставете ги детска само. Абе, защо правите цирко си умоят? Чакай, стойте, бе! Имате ли налог за умоят върдолегне? Дайте налог! Боян! Дай налог! Боян! Абе, тебе не да срамотало! Ово е голем прекършък ще го правите. Абе, дайте! Тя викаме. Друга, що правите ви? Засече ово